погрешка, не знам дали умишлено, вероятно да. Не искахте това нещо да се излъчва по Българската национална телевизия и Българското национално радио. Но, господин председател, премиера, ако има някакво отношение към Възраждане и напуска в знак на протестиране, аз не мога да разбера отношението на българския премиер, на българското правителство към българските граждани. Тук, в тази зала, не сме само народни представители. Той говори пред българския народ, пред българското общество и трябва да стои в тази зала, колкото и неприятни неща да чуе. Защото господин Денков, освен всичко останало, че е премиер, вече ще бъде в оставка, вероятно, той е кандидат и за вице-премиер. Той е кандидат за министър на външните работи, не дай се Боже. И този човек бяга от българските граждани, бяга от парламента. И ще дойде другата седмица да иска вашата подкрепа за да бъде избран. Къде е правителството, господин председател? Затова процедурата ми е към вас. Вие сте длъжен да осигурите присъствието. А на такъв беглец, уважаеми колеги, трябва с решение на Народното събрание да го задължим принудително да бъде доведен в пленарна зала и да чуе това, което ще му бъде казано от българските народни представители. Защото той дойде и изрецитира една камара лъжи, стана и избяга. Това отношение ли е към българските граждани, към българските народни представители? Да, ще чуе, на лицеприятни неща, да, ще чуе истината, да, ще чуе критика, но той е кандидат за министър, за вице-премиер и за какво ли не. А след 15 месеца, вероятно, отново, или след 9 месеца отново за премиер. Такъв човек ли ви трябва за министър, за управленец? Господин председател, моля ви да върнете премиера в зала и, разбира се, министрите, които трябва да отговорят за това, което той каза, че са постигнали, ние ще кажем, че голяма част от нещата не са постигнати. Наистина, господин председател, разчитам на вашите способности да го върнете този човек в пленарна зала, колкото и да му е неприятно да застава пред българските граждани лице в лице. Много е лесно от Министерски съвет, от трибуната пред охраната, пред НСО, да излезеш, да изрецитираш 20 написани неща. Много е лесно тук да дойдеш за 2 минути да ги повториш същите неща и е много трудно да застанеш и да изслушаш българските народни представители. Така политика не се прави, уважаеми колеги, уважаеми председател. Върнете беглеца премиер обратно в зала.